Така, днес ще ви покажа основите на Photoshop и какво представлява Photoshop като програма. Както всяка програма, може да създавате нови файлове, които може да обработвате. Така е създаден файл. Предполагам, че това е елементарно за всеки. Какво имаме тук? Тук имаме дебелината, по-скоро широчината, не дебелината, височината. Резолюцията 72 винаги за предпочитание. Мисъл, това са пикселите на инч. Така, тук като мерни единици най-добре се работи с пиксели в Photoshop. Така, тук имаме какъв ще ни е фона. Аз предпочитам да ми е бял, в смисъл тези неща не ги променим. Ставате Red Green Blue Color, това си е основната цветова система. И така. Само ще променим размерите, само за този урок. Значи, рандом стойност слагаме 1000 на 1000. Така. Какво може да правим също тук? Има много команди, няма да се занимаваме сега с тях с тези. Сега ще покажа всички инструменти. Инструментите се намират ето от тази част. Тук. Така. Първият инструмент ни е мишка. Води се... Не знам как се казва този инструмент. Move Tool, да. Хоткея за Move Tool е V. Като го натиснеш и веднага си ходи. Мисъл, сега сме на други инструменти, натискам V и веднага. Така. С него какво може да правим? Например, имаме нов обект, който е на нов слой. Това са слоевете. Тях ще ги обясня по-късно. Така, секунда, че съм така. Просто черен цвят, в смисъл само за урок. С този инструмент може да го местим най-свободно. Което е доста. Което се предполага... Да. Имаме Selecting Tool. Това е инструмент за избиране. Той не е като горния инструмент, той варира с всякакви форми за селектиране. Има квадратче, така да го наречем правоъгълник, елипса. Така да ви кажа нещо много удобно с тези инструменти. Когато задържиш Shift, те стават с равни страни, смисъл. По този начин се разгъват, не се разгъват те така. Квадратче. Така става също и с елипсата. Става на кръг, като задържиш Shift. Така. Това пак са методи за селектиране. Те са на малко използвани са, няма да ги обяснявам. Така, това пак е... Значи, това бяха методите за селектиране. Това са пак. Така имаме още методи за селектиране. Това е Last Tool. Това е разликата, че то може да се избира кое да селектира. По-късно ще обясня какво е селекцията, какво представлява, какво може да правим с нея. Значи Free Lasso, това е може просто си го драскаш и да се селектира както си драскал. Това пък Lasso, което са остри ръбове, то е по-така мисъл на линии. И това с магнитчето. По-късно ще обясня за него, но неговата работа е много хубава. Сега, например, цвят тук ще е малко трудно да ще го затормозим с този черен цвят. Това ще направя пак така черен цвят, но с по-рязка граница. Тук. И какво прави това? Това го избира. В смисъл, аз дори не съм си доближил мишката до него хубаво, но то пак прави някакви математики и го избира. Това е много добро за избиране, като искате да режете някакъв неправилен обект. Под неправилен имам предвид с изкривени краища, с наръбчета и такива работи, да не е квадратен, например, или така, както и да. Така, ето това са пак два доста удобни и хубави инструмента, които аз много харесвам. Magic Wand, то избира, ако имате така по-чисти цветове, може да ги изберете направо с него. То веднага присмятате от хоткейлове. Но този хоткей не е нужно да се запомня.